Алба Дамасцена 2024. Рейсинговия мотор. Алекс, давай! Да. Ама такова е. Но може би ще е малко по-близо до забака, за да може да води по-правилно. Много добра прическа, нали? Той е музея на Дамасцена. Имаме шоколад с роза. И твърди бомбони с розово масло. Лукум. Лукум е брутален. Опитвал съм. И тук е някакви кремчета ли те са. Масла. Вода. Не знам какво се прави тази вода. Като цяло това е Дамасцена. Така хора. Навигацията приключи. И... Претирах 12 и финиширах 12. Нит назад, нит напред. Тъй, че МТ. Имаше много камъни и те ми бяха проблема. Това, че аз такива камъни никога не бях карал. В нашия регион няма такива камъни като тук в Южна България. И много се измарях на тях. Много се измарях на тях и после бях дроп. Направо се возех на участъци след камъните. Не, тия камъни бяха просто ужас бяха тия камъни. Но нямам наказание този път. Може по-добре, може и по-зле. Било. От трите това днеска беше най-трудното от всички, поради причината, че тия камъни никога не бях карал. И да, това е като цяло. Няма много клипове от навигацията. От навигацията никога няма клипове. Да се надяваме утре да взема някоя точка, да мръдна напред в класирането. И 2 месеца почивка до Варна. Лека нощ. Добър ден, хора! Днеска гледаме трасето с дундаки се имитачите отново. И как се строя трасето, Миско? Много добре. На тея как се строя? Мене се струва бомба. Се класираме ли? Сигурно не. Споко се класираме. Трябва да се класираме, няма как.
Стомаш 9-4. То се... Аз между другото не съм. Аз сутринта не съм гладен. Ти през един час ходиш до колата да тъпчеш. Второ място. Ако ядеш в колата... Второ място. Имаше едно тортила. Хора, свърши и неделното състезание и се прибрахме, извихме мотора. Сега ще имаме 2 месеца почивка. 31 август, 1 септември ще сме там във Варна, едно село до Варна. И 2 месеца почивка. Малко тъпичко, но юли месец ще е голяма жига пък, тъй че двата маша успях да финиширах на 5-то място. Първия мач беше голяма битка за 4-то място и успях от 12-то място да мръдна на 7-то, което е супер. Може би ще се видим с вас след 2 месеца. Освен ако не богвам нещо, което не е свързано с BG His шампионата, но оверал доволен съм. Маркировката беше добра. И... да. Ай, ще се видим, когато се видим. Чао!